букмейкъри приемат залози за датата на смъртта на хора, които не са харесали филмите на Чък Норис. Дами и господа, Чък Норис е един. Чък Норис е един истински мъж. Чък Норис може да направи снежен човек от дъжд. Чък Норис може да те удуши с бежичен телефон, брат. Запомни, само Чък Норис може да бие стена на тенис. Чък Норис винаги има резервен пенис. На Чък Норис всичките му зъби са мъдреци. Чък Норис го харесват всички жени. Чък Норис никога не чака нова година. Новата година чака Чък Норис да се снима. Чък Норис има собствен сайт, нарича се интернет. Да, Чък Норис винаги е заед. Чък Норис може да изтиска портокал сок от лимон. Земята за Чък Норис е фитнес салон. Чък Норис говори всички езици. Чък Норис е създал думата базици. Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, Чък Норис идва и гаси тъмнината. Чък Норис убил Осама, защото Чък Норис не може да са двама. Чък Норис изнасилвал педофилите, когато бил дете. Чък Норис никой не може да го спре. Чък Норис му трябва 20 минути за да изгледа 60. Чък Норис има крага вместо ръце. Чък Норис може да сложи до грама на Windows XP. Чък Норис никога не спи. Чък Норис може да пука пуканки с поглед, да. Само Чък Норис може да пие вода на екс от чешмата. Чък Норис влиза в гей бар и излиза с манекенка по бело. Чък Норис на гърба има трето око. Чък Норис си поръчва Биг Мак в KFC и го получава. Чък Норис никога не се ебава. Чък Норис може да цака на безкос. Чък Норис винаги пуши холандски кос. Чък Норис говори всички езици. Чък Норис е създал думата базици. Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, Чък Норис идва и гаси тъмнината. Чък Норис убил Осама, защото Чък Норис не може да са двама. Влизаш в стаята и вместо да пуснеш светлината, Чък Норис идва и гаси тъмнината. Чък Норис